повече. Боже, всички сме голи! О, Боже! Лава! Познайте кой дойде във ванилата. Добър вечер, господа полицаи. Специален поздрав с Преслава, разбира се. Сега ще ви обслужа. Добър вечер, екстра. И какво искате? Кожинки, муи. С кожинки. Резинки? Не, но мога да ви предложа Black Tam Whisky. Вода? Не, но мога да ви предложа сок. Нищо не искам. Беше Гоген. А, къв? Къв сок? Протокалов сок. Айде, Тоди. Обслужи го сега. От юда, кто са голи, ле? Лъжа ще бълна, ва ти гадо. Те и момичетата са като прахосмокачки, като трябва да смокат. Стават керкери. Ама си, окой. Комплимента си. Стават керкери. Супер, тук е баш без ковид, дават. Другите места да ги няма. Сей! Абе, това ще не е някакви живеенки от лейко да ги дебет на тези. Не, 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 не. Все така, това има дрес кода, когато станцува тако. Питеро, как се казва? Да, и аз бих предложил също. Елате да ви запозная. Заповядайте с мен. Айде, господин полицай, няма да се притеснявате. Няма да се притеснявате, господин полицай. Не ме пусни. Момичета, искам да накарате полицай Гуфи да се чувства прекрасно. Здравейте, полицай Гуфи. Ама както вие слага, обучете си някакви други. Искате ли? Ако предпочитате, ще се облека. Да, ако може, че малко ми е гадно. Така, по-добре ли? Това е дрехи ли са? Е, дрехи са. Ужас! Добре, давайте заведа в магазина да си обичаш нормални дрехи. Какви нормални дрехи? Момичета, ами... защо не танцувате? Християнски. Християнски дрехи? Вие сте набожен полицай. Господи, нещо се отцапали. Ох, много ви е гадно тука. Гуфи. Полицай Гуфи. Гуфи. Отпуснете се малко. Забавлявай се, а Гуфи. А на здраве, да ви е сладко. Имате ли плохо смукачки? А вие как се казвате, господин полицай? Дуфишлонг. А вашият колега? Мат Пейн съм аз, Мат Пейн. Мат Пейн. Добре. Плохо смукачки имате ли? Да, ето ги три керхера тук. Знаете ли как смучат, господин полицай? Ама това са жени, ле? Прощайте, господин полицай, къде видяхте жени? Тук тази дет се гълчи. Госпожо, добре сте, имате ли въжда положи? Не, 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 това, да, това да, са жени, добре господин съм. Полицай, това са курви. Курви. Мисля, че ти е време. Мисля, че му харесва момичета. Защо сте толкова далеч от господата полицаи? Не, не, там сте си добре. Гледам, замълча се, нещо явно му харесва. Аз съм шокно да положа. Припада, тая хуйш. Харесвате ли мъже в униформи, момичета? О, да, да, ди. После това ми леш кушу, бе, много. Гуфи, трябва да почервиш момичета, в такъв случай се черпят, нали? Извади така, бръкни в чокчета. Мога да ви дам по една скрижинка. А, не, не мога, че само той няма да ви дам. А, бе, Гуфи, какви скрижинки, бе? Ай, някой лев, бе. Как ще дам плати, лото си, бе? Абе, почерпи, момичетата, да... Абе, ти знаеш каква заплата взимам, бе, лото си. Да, знам, почерпи ги, не са прейнал от Гуфи. Добре, ако те почерпиш, ще се махнеш от мен. Щом желаете. Добре, чакай. А, случайно да имаш да ми върнеш от 10-5? Нямам. Гуфи, дай цяло 10, бе, Гуфи, бе, стига се и Тоди, флага. Тоди, има човек на бара, Тоди. Добре, ето. Заповядай. Гуфи. Е, дадох и тя да се маха. Разходи се около тя, така, гледай ги, не те стоят. Ма, защо се срамувате? Господа полицай, нещо става отзад. Трябва ми спешна полицейска намеса, момичета, елате се. А, добре. Бързо, бързо. Бързо, момичета, бързо. Нещо не е наред, чувам странни звуци. Ето там в дъното, господа полицаи, в дъното. Бързо, бързо, господа полицаи. Уа, тук вълши за деца. Нещо става там.
Бързо, господин полицай, седнете на това столче. Гуфи, седни там, бързо, Гуфи. Дуфи. Момичета, вие сте. Искам да се справите с това престъпление, което се извършва в момента. Аз не виждам нищо. Госпожо, много сте близко до мен. Отпуснете се, господине. Ама нещо не ви е добре, май. Е, ние сме много добре. Шеф е тебе да паял помощ. Спокойно, Гуфи, спокойно. Това е на работата. Това е на работата да те нападат. Да те нападат. Ей, нямам толкова пари за всички. Гуфи, аз ще ти дам, отпусни се, Гуфи, отпусни се. Искам да отпуснете се, господин полицай. Гуфи, позволявам ти да се свалиш ключете и това е. А добра, ще почита тук малко SMS. Гуфи, прекъсни, Гуфи! Той е новобранко, господин полицай, новобранко. Той сега ще се отпусне. Разберете, на него му трябва малко. Предполагам, да, че му трябва време. Да. Хайде, седнете! Оставам ви на спокойствие, момичета. Защо така сега? Не ни ли харесвате? Много сте хубави, да. Благодаря на вас. Майка ви, не ви ли се кава да ходите голи и такава? Не, ние в момента сме облечени. Облечени? Поне аз. Ето и ние сме сравнително облечени. Не е прилично това. Се може. Гуфи, свали колана с ключове, с пищак, с радиостанции, свали ги, Гуфи. Как ще ги освана, ще ми ги откладна, бе? Аз съм тук, няма да ти ги откраднат спокойно. А, не. Ялате, вие ги свалете, защото той е много срамежлив. Не ме пипай! Не бягайте, полицай Дуфи! Не бягайте сега! Елате! Не, спешен случай! Ама какъв спешен случай? По-спешно! Трябва да ни игнорирате, моля ви! Нищо му няма, просто го е срам. О, факт, това е заключено край. Може ли да включите там вата? Това е, че е удовичено на полицейско лице. А, не, вашият колега ни разреши. Как така? Я да питам. Е така, питайте го, хайде. Хайде да се върнем да го питаме. Колега, отвлек ли са ни заключена отвънка, няма пуска да си хода? Другия път като дойдете, тогава ще го мислим. Надявам се да сте се забавлявали. Ами не. Повярвайте ми, ще дойде и втори път. Усещам го. Просто ли да си запишете моят телефон? Уе, кол. Даваш ли газ? Е, да бе, много ясно. А, така. Слушам ви. 55287. Много силно музиката, много тях да чувам. Господин Purple Imp. А кой е шефа? Аз съм шефа. Ето го. Вие сте шефа. Ма разбира се, аз съм господин Пърпалим. Аз като говоря с вас, тия момичета да ги облечете, това не е културно. Според мен са прекалено облечени и така. Уле, значи... Гуфи. Много благодаря. Това е на работата на тези момичета, да правят щастливи такива хора като теб. Разбираш ли ме? Можете и утре да дойдете, ще има голямо парти. А, не, аз ще имам. Утре дебата. Между кмета, да. Колко тунчета и вашия колега Никел, кандидат кмета. 23 часа. И аз ще къде отивам за кмет. Гуфи, ти първо трябва да се оставиш в ръцете на тези девойки, да те отпуснат и чак тогава вече може, чак часа не знам. Само истинските мъже стават кметове, но в обранките не. Да. Аз съм шеф на шефовете, ей. Ама разбира се, господин полицай. Достете само се разминали, господа, дами. Да, извинявам се. Като отпуснат 2-3 пъти и тогава. Те са шефа на шефовете. Аз ще говоря с майка ви. Ще му мине, скоро ще го мине. Момичета, той ще говори с майка ви. Да им се обадя ли да ги предупреда, че няма да се прибирате тази вечер? Да, Дадим. Да. Акси, говориш много тихо, не те чуваме. Гуфи, изплакнали очичките, изплакнали? Не. Не съм се къпал никъде. Ай! Добре, разбрахте. Добре, оставяме ви. Благодаря. Със сигурност ще го доведа пак. Сигурност му харесва. Ще се радваме. Просто не иска да си го признай към момента. Да, ще се отпусне. Можете да ни извикате във всеки един момент и на частен сеанс. На наш терен или на ваш терен. О, ходите по терени. Да. О,
О, това звучи чудесно. Най-вероятно заради заведението той се притеснява и заради това. Да, да, мисля, че... Може би, защото има и други хора. Да, да, определено заради това. Тук ми беше гадно. Добре, тръгваме да бачкаме, че сигнали много. Благодаря ви, приятна вечер, още веднъж. Лека вечер. Лека, благодаря. Лека вечер. Успешна смяна. Хубав ден. Ой, ще при... Ай, то е заключено. Някой да отключи. А, те ще се отключат. А, ме си го спиня, че отключиха. Благодаря ви. Мале, това опашката се е събрала на вън. Заключи, Шарлот. Не влизайте, всички са гои, ужасно е. Заключваме. Я заключи. Не знам, заключих. Добре.